Тя е една от най-разпознаваемите фигури в съвременната българска литература. Автор на бестселъри, които се четат и препрочитат. Стилът й е силен, въздействащ и дълбоко човешки. Именно това я превръща в глас, който остава. Срещнахме се с нея, за да ни разкаже част от искрените, дълбоките и истински истории. Истории, в които всеки може да открие частица от себе си. Благодаря, че приехте нашата покана. Това видео ще се излъчи на 19 април, когато са поредните предсрочни избори. Кой е най-трудният избор, който на вас ви се е налагало да направите? Изборите са трудни в зависимост от ситуация. В никакъв случай аз мисля, че няма малки и големи избори, нито има страшни избори. Избора е голям тогава, когато преодолееш страха да го направиш. И за мен е най-важното нещо, когато човек застане пред избор, е да се води от интуицията си, от любовта. Винаги правилният избор е този, който дори и да влиза в конфликт с разума, е в хармония с сърцето. Това е избора. Много, много красиво. Кой е вашият отличителен белег? Различно е. Не можеш. Човек така се променя. Може би преди години щях да отговоря по един начин. Не си еднакъв в нито един ден от живота си. И отличително, ако преди, примерно, е било тъгата или емоцията, сега по-скоро е спокойствието и смирението. Не знам какво ще бъде утре, но това му е хубавото на този шарен, динамичен живот, че най-различно изглеждаш в миговете, в които не се взимаш на сериозно. И най-красиво, и най-често. От какво се страхувате? Няма човек, който да не се е страхува от нищо. Аз не съм от най-безстрашните, но не съм и от страхливите. Както казва, не помня кой от героите в Живот скалите, кога става въпрос за страх, въпросът е колко голям ще му позволи да бъде. И в общи линии страховете са най-хубавото танго, което може да изтанцуваш в този живот. 2 напред, 1 назад, но ако играеш, ако си съсредоточен в ритъма на този танц, страха може да се превърне в голям двигател. Вие сте икономист по образование. Кога престанахте да изчислявате света и започнахте да го разказвате? Започнахте да пишете? Аз пиша много отдавна, преди да стана икономист, но трябва да ви кажа, че целият този процес на работа с цифрите много помага на работата с думите. Защото цифрите са честна територия, те не лъжат, но пък тяхната интерпретация, когато ги анализираш, е точно по същия начин, по който анализираш едно литературно произведение. Винаги хващаш там, където има пропадане, там, където има отрицателна стойност, там, където синусоидата, защото обичам геометрията, там, където е изкривена на перспективата. И работата с цифрите по някакъв начин ти помага да разбереш и друг по-висш смисъл и подредба на Вселена. Преди малко споменахте Живот в скалите. През 2018 излиза дебютния ви роман и бързо се превърта в най-четения, в най-подаваните. Няколко години подред оглавява класациите. Над 220 хиляди бройки тираж. Това е феномен за българския пазар. Очаквахте ли го този успех? Не. Очаквахме, то беше много весело, защото очаквахме наистина да има някакъв успех, но тогава най-продаваната книга беше 24 хиляди, 25 хиляди тираж, а ние ги направихме за 3 месеца. И след това, не знам, никога не успях да отговоря на себе си, на въпроса какво се случи. Но явно се е случило нещо, което аз не съм длъжна да разбирам.
Важното е, че читателите разбраха емоцията, дори малко разхвърляна и хаотична като повествование. Това е най-честният начин да разкажеш нещо, което обичаш. Аз обичах от първата до последната страница тази книга и героите, и както казва Михаил в книгата, обичах да не мога да я разказвам хронологично. Любовта не търпи хронология. Случва ли ви се читател да открие смисъл, който вие не сте влагали съзнателно? Непрекъснато. Те така интерпретират нещата. Аз затова обичам срещите с читатели, затова пътувам толкова много. Защото тази обратна връзка и то обмен на енергия, който има между автор и читател, не може да бъде заменена с нищо. Изключително невероятни неща, които не съм предполагала, че могат да бъдат възприемани по този начин. И Пасианса на архангелите, и сега Пътища от огън. Всеки си чете неговата книга, не моята. Почти към финала сме. Най-трудната дума за писане. Най-трудните неща са най-лесни, ама ние просто от различна гледна точка ги гледаме и от различен ракурс. Аз вярвам на баба Анастасия от Животска, тя казва: видиш ли колко е просто всичко. Човешкият ум усложнява нещата. Ние искаме нещата да са сложни и тогава решаваме, че са дълбоки. Истината е, че най-трудните неща и за писане, и за произнасяне, и за чувстване са тези, които ти се струват най-прости. И аз затова вярвам, че ако съществува ангелски език над човешкия, той е точно такъв прост. И в едно от стихотворенията, даже, което съм посветила на баща ми, то започва точно така: животът е прост като риза на ангел, като детски въпрос, като плач след предател. Има много, много прекрасни неща дори и в болката, и на нея това е задак. Да ни прекара през иглено ухо и след това да се съберем отново. Винаги питаме нашите гости тяхната любима българска дума. Любов. Любов. Няма друга дума. И аз наистина вярвам, че любовта е единствената реалност, в която живеем. Всичко друго е илюзия. Няма как да не мина и без клиширания въпрос. Какво предстои от тук нататък? Филм «Живот скалит». И цялата ми енергия е съсредоточена от 2 години, откакто излезе Пътища от огън, последния роман, съм посветила на този филм, защото тази книга още в началото на мене в главата ми е била като сценарий и много ми се иска наистина да направим един красив европейски филм с реверанс към красивото смислено кино, което ние имахме, и да надградим онова усещане за общност, което има в самата книга. Толкова различни чудаци, събрани на едни малки скали и създали едно семейство не по кръв. И едновременно с това ми дойде идея за нова книга. Изобщо не скучай. Бърз съвет към младото поколение, към Gen Z. Аз тази категория някакси не я харесвам и не обичам да ги обобщавам, защото младите са толкова различни един от друг, колкото и възрастните са различни един от друг. На света няма 2 еднакви чини, камо ли 2 еднакви млади същества. Всеки си върви по неговия път, да си слушат сърцето, интуицията. Да не обръщат толкова внимание на шумните противопоставяния и дрязги и разделения на възрастните, защото ние носим по-тежки раници. Те имат щастието да не помнят и да не им тежат едни времена, които тежат на нас. И да си вярват. Аз лично много вярвам на младите, каквото и да говорят за тях. Защото виждам в една чистота и
едно толкова елегантно неглижиране на драми, които ние възрастните не знам защо превръщаме в трагедии. И ме реши да представите за Благодаря още всичките веднъж неща. и успех за Сред филма. изрядните Благодаря. да изброни